Нигер настани руски воени в американска авиобаза. Вече няколко седмици руски военнослужащи, пристигнали в Нигер, са разположени в американска военна авиобаза 101, съобщава телевизионния канал CNN, позовавайки се на източници в Пентагона. Без да ви бавя излишно, започваме с Нигер. Напоследък тя стана, да кажем, една от най-популярните теми, що се касае до Африка, защото ето какво гласят и две от най-интересните новини по темата Нигер. Нигер настани руски воени в американска авиобаза. Вече няколко седмици руски военнослужащи, пристигнали в Нигер, са разположени в американска военна авиобаза 101, съобщава телевизионния канал CNN, позовавайки се на източници в Пентагона. По данни на медията, руските сили използват отделен хангар, но площта на цялата база не е много голяма, отбелязва един от източниците. До тази ситуация се стигна, тъй като американските сили още не са се изтеглили от Нигер, а руските вече пристигат. Ще ви прочета и другата новина и след това ще направя коментар по темата. Самолет с хуманитарен товар от Русия е пристигнал в Нигер, съобщиха за РИА Новости от силите за сигурност на страната. Разтоварването на храната и стоките от първа необходимост стана през стените на базата, където все още се намират американските военни. А сега какво значи всичко това? Не е много трудно да се досетим. Русия осъществява все по-голям контрол в Африка, все по-голямо влияние. Въпросът тук, по-скоро, който трябва да си зададем, как се стига до тук и какво би следвало от тук нататък. Първо, тази тема за оттеглянето на САЩ, тя е много дълбока, тъй като вие знаете, че щатите постепенно се оттеглят не само от Африка, има такова оттегляне от Европа, такова оттегляне по отношение на Близкия изток. Така че тук ситуацията от гледна точка на щатите, тя е много по-дълбока. Предполагам, че има сили в щатите, които вече гледат за една съвсем друга доктрина. Сега беше това, което виждахме до съвсем скоро. САЩ имаха една агресивна външна политика, налагаща се външна политика с сила, с оръжие, така нареченото проповядване на демокрация в недемократичните държави. И тук сега обаче, понеже нещата се променят вече с намесата на Китай в световния ред, нещата вече са много по-различни и според мен САЩ усещат, че трябва да поемат по едно друго направление. Сега, кое е това направление? От една страна имаме един Байден, който ако продължи да бъде президент на щатите, е много вероятно да се опита все пак да съхрани до някаква степен тази агресивна външна политика, която води САЩ. От друга страна обаче, ако дойде Тръмп, може да видим един вид изолационизъм от страна на САЩ. Възможно е да се интерпретира по някакъв начин доктрината на Джеймс Монро, която между другото е доста популярна в щатите. Какво гласи тя в най-общи линии? Тя гласи това: САЩ да концентрира своите сили и ресурси върху двете Америки, Северна и Южна, и да не се намесва в работите на Европа. Това е начинът, по който тя се интерпретирала едно време през 19 век. Сега, разбира се, интерпретацията на подобно нещо ще бъде по-различна. По-скоро ще се интерпретира, че САЩ ще се изтегли от Евразия и Африка за сметка на това да концентрира сили в Америките. Разбира се, тук става въпрос за това, че в работите на САЩ относно Америките няма да се бъркат Китай и Русия. Сега, друг е въпросът дали това нещо ще се случи. Друг е въпросът какво ще стане пък с Източна Европа. Това също би било интересно. Ако САЩ подеме една такава политика, това означава, че ще видим най-вероятно едно налагане върху Венецуела. Както знаете, там въпросът е много обширен и най-вероятно ще направя отделно видео за Венецуела. Венецуела е с най-големите запаси на петрол в света. Но тъй като Венецуела има проблем с щатите, щатите казват, че този петрол, който се добива в Венецуела, той е прекалено суров, не става за износ и така нататък. Пак казвам, темата там е широка. Естествено, ако САЩ се спре на подобна доктрина, подобна на тази на Джеймс Монро, се отваря и въпроса какво ще се случи в отношенията между Бразилия и САЩ, и като знаете, че Бразилия е в БРИКС, подкрепяна от своите партньори от Китай и Русия
и останалите членки на БРИКС. Отварят се много въпросителни, ако видим наистина едно такова много силно изтегляне. За момента виждаме постепенно как САЩ се изтеглят от различни региони. Конкретно сега сме се спряли на Нигер. Тук по отношение на Русия може да се каже, че тя продължава да действа в Западна Африка, в Централна и Западна Африка плавно и постепенно. Определено почвата е била подготвена там години наред, за да се стигне до тук. Сами знаете, че Нигер не е първата държава, която изявява такива проруски настроения. Такива имаше в Чад, Мали, Гвинея, както ще стане малко по-късно и в Буркина Фасо. Тук напоследък станаха интересни неща и в Буркина Фасо. Иначе това, че руснаците бързат да се настанят в въпросната база, от една страна, разбира се, можем да гледаме на тази новина като договореност, разбира се, между Русия и САЩ, и от друга за това, че Русия изявява една геополитическа тежест, която иска да оттекне, така да кажем, в Африка и останалата част от света. Тоест, ето вижте, ние можем да дойдем и да влезем, докато са там американците. Разбира се, пак казвам, имайте предвид, най-вероятно тук става въпрос за една договореност предварителна, чрез която да се търсят позитиви, разбира се, за конкретно тук за руска страна. Още повече, че Русия оказва и хуманитарна помощ в Нигер, по същия начин, по който американците оказваха такава хуманитарна помощ преди години по време на цветните революции, ако се сещате. Мисля, че е излишно тук да вярваме, че в хуманитарните товари от Русия има само храна и медикаменти. Естествено, тук самото отношение на хората в Нигер не може да е кой знае колко проамериканско, поради простата причина, както знаете, там бедността е изключително голяма, конфликтите са постоянни, т.е. САЩ не са оказвали някаква, кой знае каква, икономическа или военна подкрепа за Нигер конкретно като страна. Така че това, което се случва, е разбираемо. Сега е най-интересна новина по отношение на Буркина Фасо, която между другото граничи с Нигер. Буркина Фасо започна антиамерикански митинг, съобщава кореспондент на медията Африканска инициатива. В акцията участват около 1000 души и събралите се настояват за затваряне на американското посолство в страната или публично извинение на народа на Буркина Фасо, след като обвиниха африканската държава в клането. Сред лозунгите, скандирани от събралите се, е САЩ са терористи. В северната част на Буркина Фасо на 24 и 25 февруари бойци на забранената в Русия терористична организация Ислямска държава нападнаха религиозни общности и цивилни обекти близо до границата с Мали. На 25 април правозащитната организация на Human Rights Watch със седалище в Съединените щати публикува доклад, обвиняващ армията на Буркина Фасо в клането на цивилни. Според западни правозащитници, 223 души, включително 56 деца, са били убити от военните в същите дни, в които са извършени атаките. Случай сходен на този в Нигер, отново най-вероятно ще видим едно отдръпване от страна на САЩ. Поредните проруски митинги в Западна и Централна Африка, отново виждаме обявяването за хунта на моментното правителство, което управлява в въпросната държава. Нищо, кой знае колко различно от това, което бе в Мали и Нигер, така че, за да не се препокривам, просто ще продължим напред. Просто е хубаво да го знаете, че това, което се случва в Нигер, се случва и около Нигер. Тоест действията са навързани и тъкат в някои отношения ръка за ръка. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала, може да подкрепите канала допълнително чрез Patreon, PayPal или други начини. Всички начини са сложени в линк в описанието и коментарите под това видео. Благодаря ви, че ме изслушахте, и до следващия път.